Дори. Аз съм Светли. И днес ще ви покажем втора част на нашите предизвикателства. Първо тя ще тегли, после аз. Какво е твоето предизвикателство? Отвори прозореца и И трябва да изкръщи "Аз обичам Азис", но ще го направи после, защото мама в момента тръгва. Да. И ще изчакаме още малко и когато мама си тръгне, ще го направи. До после. Не! Светла! Какво направи? Защо го отключи? Още мама не си е тръгнала. Добре, ще изчакаме още малко, докато мама си тръгне. И давай! Давай! Дам ли? Да. Аз обичам Азис! Готово, направихме предизвикателството успешно. А моето предизвикателство е да изляза на улицата и да кажа на някой циганин, че е красив. Моя съсед е такъв, така че отивам да му казвам, че е красив. Ще излагация и то голямо. Той не е черен, но по принцип си знае турски. Обаче ще излезем от задния ход, защото е по-близко. И обаче първо да видим дали си е в тях. Цъкни лампата. What the fuck? Какво е станало тук? Не. Течо? Няма никой в тях и предизвикателството не е изпълнено. Такъв е бил животът. Все пак, каквото било, било. Така, както виждате, резултата не беше добър, защото нямаше никой в тях. И Свето си тегли следващото предизвикателство. Пингвински танц. Губя. Изтанцувай пингвинския танц, но тя губи, така че аз ще го направя. Свето, пусни ми пингвинския танц. Опа. Влязох в твоя сайт без да искам. Ще ви настроим го. След това усиля малко и ми настройва към мен. Това беше, защото стаята ми не е много голяма и няма толкова много място, така че ще продължим по-нататък и аз ще си тегля едно предизвикателство, което ще го изпълни тя. Или по-скоро защото нейния се счита за неизпълнен и тя губи. Аз имам едно предизвикателство по-голямо. Значи аз ще победя. Базикам се. Така, направи на някой базик по телефона. Добре, сега ще видим на кой ще се Момиче или бази. момче? Момиче. Алекс, Аля, Валя, Ванеса, Румина. Румина, добре, Румина. Ето, виждате, звъним на Руми. Трябва да дигнем. Трябва да дигне. Руми, аз съм Дори. Да. Защо звъниш на Светла постоянно? Аз Да, същата. не съм. Да нямам минути. Само да ти кажа, че това беше предизвикателство, понеже имам канал в YouTube и ще го качим сега. И това беше предизвикателството да направим някой базик по телефона. Надявам се да не се сърдиш. Не. Добре, ти къде си? Аз в Надя. Добре, чао. Ти? Ами аз съм си вкъщи, после ще ходя на пазара. Света с тебе. Да. Хайде, чао. Добре, айде, чао. Както виждате, Румини не се сърди, защото тя ни е приятелка, естествено, няма да ми се разсърди никога. Светла? Да, нещо хубаво. Та е малко скъсано. Нищо ти няма. Песен на твой любим певец. Песен на твоя любим чалга певец.
Това го бяхме скъсали без да искаме. Да, Светле. Трябва да изпееш твоя любима песен на Очогана. Така, ще го направи. Няма друг избор, иначе тя ще загуби. Така искам да те убия, че не може да бъде. А през това време аз ще си припева ли? изтегля. Да. През това време аз ще си изтегля следващото предизвикателство. Така. Скъсай си скъсай си смокиня от някое дърво и я изящне излута. Добре, ще я направим. Коя песничка си избрала? Тя ще изпее на Преслава, няма да ти пиша. Само припева. Чакай! Още малко. Маличко! Опа, почнах малко. Гледай тук да те гледат хората. Два, искаш ми при тебе, казвам не. Три, гордо съм дори да ме боли. Пет, плача, пия и разкъсвам се. Ден, два, три, без изтрезняване. Два, искаш ме... Поплет, само нищо. Айде, стига толкова. Светло малко се Поплете. оплете, но дайте палец нагоре. Само нагоре, не надолу. 2, 3, 4, колкото имате. И нека да продължим. Моето предизвикателство беше да си скъсам смокиня от някое дърво. Не ми се ходи чак довънка, така че Отказваш. отказвам се и след това ще си стегли следващото предизвикателство. Нещо хубаво да е, без обаждане на момчета. Обличи се Барби като розова, аз преди малко го направих, нямам проблем с това. Да, тя трябва да се нарисува. Мале, Тоест, че не си да се- дебел! Мале, че си дебел! Говори за котката ми, да, такъв е. Ио. Можеш да го покажеш на камерата, ако искаш. О, не, те са го виждали. Дебел е, направо. Някакъв... Ей тук, Коко Барби номер 2. Да. И нека да продължим нататък. Дебелан. Дебелан. Дебелан си ти. Наистина е такъв. Много е станал дебел, но няма значение. Нека да продължим към моето предизвикателство. Много си дебел. Така, моето предизвикателство е излез на улицата и когато видиш циганин, кажи му, че е красив. Това казах, че не мога да го направя, защото съседа ми е циганин, но него го няма. След тегли си ти едно предизвикателство и давай да продължаваме нататък. Обади се на някой момче, му кажи да се сдесна. Майка, че аз нямам много номера на момчето. Нямаш ли на Алекс, на онзи... Стефан, на Стефан. Имам. Да звъни на него. Чакай малко. Имам на Валю номера. Не, на Стефан, искам на Стефан. Защо Стефан, трябва да е на Защото Стефан? на Стефан трябва да е. Защото на Стефан и му кажи, че ще играем, защото му казах, че може да не ме пуснат при баба, но пуснаха ме. Много ме е сам, защото е прилича на не знам на какво. И Много е грозен. И плюс това е по-малък от нас. Той е за 4-ти клас. Мразя това нещо. Стефчо, ще ми станеш ли гадже? Стефчо, ще станеш ли гадже на Светла? Кажи да или не. Кажи... Всъщност, кажи не. Ами, защото ние правим... Защото ако кажеш да, ще те убия. И знаете, че ме харесваш. Не. Играйте на предизвикателство, нали? Да, и този клип ще го качим в YouTube. Ами чакай малко сега. Дай си го мисля. Ама то бая трудно ви има вашите си един момент. Що? И плюс това ние ще играем днеска. Вете. Не. Добре, чакай малко, вие къде сте? В нас, обаче след като си свършим с клиповете, веднага ще излезем. Така че кажи Може дай. да дойда. Не, Защото е много далече. Къде е далече? няма да ти кажем. Не. О! В... Стефане! Добре. Той затворя, ама... Обаче със сигурност ще каже да. Не, няма да каже да.
Да, защото той или мен, или не я харесва. Аз това го предчувствам. Нека да Той продължим харесва нататък. Андрея. Не я познавам. Нека да продължим. Значи, изпей над Атанас Колев някоя негова песен. Направо не пускай песен, аз ще я кажа. В твоя чест, днеска ще излизам, в твоя чест пълни чаши вдигам, последен шанс, после си отивам, ти ще ме сънуваш, друг ще ме приспива. И това беше моето предизвикателство. Не искам да пускам песни, защото... Ще играем на шише с шамари. Поне не се отръбе силно. Това е хубаво. Добре. Дебелан! Ето, вижте го. Вижте го. Ой, имунизък. Дебел е. Ой, имунизък. Да, вижте го какъв визуа, да. Сучи. Дайте палеца нагоре за котката ми, че е дебела. Преди 4 месеца беше дребосък, сега е стърчок. Вижте го. Дебелан. Добре, почваме да се бием. Сега да Женски бой! Пу! Да си оставим камерата ето така. Ето Нина, сега ще се удреме. И по-скоро ще го кача ето така, малко по-нагоре, за да се вижда, че тя ми удре шамар. Хайде, Светле! Давай. Аз на нея трябва да ударя. Добре? Лекичко, моля те. Сега аз ще завъртя. Добре? Аз трябва да ударя на нея шамар. Преди малко беше така, сега е така. Значи аз, когато беше така, ти ударих на теб шамар. Да. Сега е така. Добре, тя ми удри шамар. Приех го. Ще продължим нататък. Айде мърдай си големия гъсман. О, стига! Не говори като селянка пред кадър. Не говоря като селянка. Говоря като в училище. Като в пети Дайте клас. палец нагоре, ако светло е селянка. Дайте палец нагоре, ако Дора има огромен задник. Това вече го казахме в първа част. Какво Добре, това? нека да продължим нататък, стига с толкова обиди. Така. Снимай се като професионална кифла. Добре. Не обичам да си снимам с киф. С мен ли? Резултатът. Огромни Истрия. кифли. Естествено, няма да събирам. След това тя ще изтегли късметче. Не късметче, а предизвикателство, което пуда... То не е късмета, предизвикателство направо се И ужасява. последното е за мен. Обади се на някоя момче, а той го направихме току-що. Да. Значи, моето е нарисувай твоя любима емотикона. Моето е направете се на... Супермени на публично място. Добре, това ще го направим отвънка на двора или по-скоро това няма да го направим, защото трябва да продължим нататък. После ще го направим в края. Аз нямам любима емотикона, просто ще си измисля някакво човече. Да, ето го. И след това си го схвърлям. Това бяха нашите предизвикателства. Дайте палец нагоре, ако ви е харесал клипа. И се абонирайте за мен. Пишете долу в коментарите, че двете сме от качалки. Точно така. И надявам се да ви е харесал. До после. Да, до после, чао.